Сте ни дошли, уважаеми гости. Много ви благодарим, че днес ни уважихте празника. Знаете, че всяка година в навечерието на Коледа в нашето училище се опитваме да съживим старите български традиции. И днес сме се събрали да чуем коледарски благословии. Освен това, да си пожелаем здраве, късмет, благополучие, да наричаме за берекет и за благоденствие във всеки дом. Цялата земя камбанен звън с песни радостни надежди скрити, краюмнали огнища или вън. Празнуват хората, празнуваме и ние. Декември, ти донесе мъгли и студ и вятър и с облачи навеси небето над земята. И как са кратки дните и колко пуст е горът. Край огъня преизпиди стоят на топло хората. Но скоро снеговете с килимите си бели, гори ми вля полета, грижливо ще застелят. На зимата цветята, снежинките ще падат и пак ще е земята като невеста млада. Чуден декемврийски сняг, вънка цяла нощ валяло е, в двора всичко побеляло, чак до къншния ни прак, сиви гълъби ли гукат, и звънчета ли звънят, да навред и село тука огласява двор и път. Нито им звънят звънчета, нито гука гълъб сив, млада коледарска чета пее благослов честит. Вика бана без умора, Коледа дойде на двора. Мили хора, я станете, скъпи гости, посрещнете. Стане иде, Господине, че ти иде, добри гости, че ти иде, добри гости, коледари. Тези дълги зимни нощи, да ви търсим кой къде сте, да ви носим добри вести. Колко здраве в гората, колко здраве в тая къща, колко звезди по небето, колко здраве в тая къща. Сбрали са се днес другари, тази вечер коледари, всеки дом да посетят, мир, надежда да дарят. Идват с коледарска песен, хлопът с блага вест на прага и затоплят погледа унесен и на устните усмивки слагат. Я станете, млади, стари, идат Божи коледари. Тежки порти отворете, с кравай ги посрещете. Идат нас да благославят и за здраве да припяват. Мир, любов, живот да има, цяло лято, цяла зима. Късните звезди сребреят, коледари песни пеят. Ой, стопани, я станете, драги гости, посрещнете. Нека в този дом да блика само радост, слънце лика. Нека да се ражда жито, златно жито, класовито. Нека сбира тежък плод работливия народ.
Нека да цари навред много щастие и късмет. Нека мирна е земята, здрави да растат децата. Добър вечер, домакини! Ние ви носим блага вест. Светъл празник е настанал, Бог роди се днес. Скъпи момчи коледари, свята нощ на Рождеството, вие сте ни гости драги, нека влезе с вас доброто. Ние сме рано ранили, ние сме късно къснили, тъпно на време тръгнали в ранни нощи полунощи, тъмни сме друми тъпкали, дълбоки доли минавали, дренови криваци чупили, дорде на порти стигнахме на тези добри стопани. Ой, коладе, мой коладе, за да има до година до амина, кажете дружина да бъде. Да бъде! Ой, коладе, мой коладе, тебе пеем, Бога славим. Колко звезди в ясното небе, толкова здраве в тази дружина. Колко здраве по планина, толкова здраве в тази къща, за да има до година да мина. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Да ви дари Господ здраве, живот, късмет и берекет, добри волове, добри конове, добри синове, стада овци, стада кози. Бог да дари наши стопани с сребро, злато, мед и масло. Да са здрави и силни момците още момите. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Златни свещи и пълни пещи, сладки хлябове горещи. Скоро слагайте софрата, че да дойдат всички гости по земята. Господ всичко ни изпрати, за да няма бедни и богати. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Бог да дава вкъщи слава, ни честите чиста съвест. Дар полето, дар сърцето, добра мисъл, мир и милост. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Идваме в този дом с Божия благословия, на стопаните поклон и щастлива Орисия. И от малък до голям да сте здрави и честити, а сърцата Божи храм силно да топтят в гърдите. Благоденствие и късмет и успехи даруите, така както са безцет и блестят в формат звездите. Като пръстите печак да живеете сговорно и с вяра и без страх всичко да ви е наспорно. Родът ви да пребъде, добро семе на земята, то и всичко да ви бъде с благослов от небесата. Сполай ви, млади юнаци, да сте живи и да сте здрави, да явам ви с добра дара, с вид превид кравай, за вас сият пресият, от женска ръка изписан, с благи думи орисан пещ, огнен изпечен, от сърце за вас наречен. То с крава и вид превид, пред Бога печен, от нас наречен, които са го ръце месли да са велики, да са честити, до лакти посребрени, до пръсти позлатени. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Ой ви, момчи коледари, чака ни дълъг път, тръгваме. Добре ви послушахме, скъпи момчи коледари, да бъде берекет тази година. Сполави дружина, че не споходихте, сполави за благословиите. Добър път ви желаем, носете здравие и радост на всяка къща, на всеки дом. Господине, че ти идем добри вести, стани, мире, Господине, добри гости коледари, стани, мире, Господине. Мире, Господине, че ти носим добри вести, стани, мире, Господине, от църкви се обявили, стани, мире, Господине.
Господине, толку здраве зната слуша, стани, стани, мине, мине, Господине. Земята е пречистена и бяла, затрупана с пухкав сняг и сякаш песен празнична запява, душите с радост пълни пак. Изпращаме една година, надежда в новата надничаме. Дано е цветна като пролетна градина, дано с успех под ръка да стичаме. Кристален звън отеква в нощта, небето се обсипва от искри и пожелаваме си хубави неща и избъдване на всички мечти. Тъжна искрица трепва в душата, зато и което старата отнася. Дано усмивките не слизат от лицата и само радост нека новата донася. Да бъде мирна и честита, да бъде спорна и добра, полята да са пълни жито, градините с плодове, цветя. И нека всички са щастливи, и нека да сме малко по-добри. Предишната година си отива, а новата с надежда ни дари. Да бъде по-добра, успешна за целия български народ. И нека всички да я срещнем с вяра, надежда и любов. Коладе, коладеле! Здрава, весела година, да сте живи, да сте здрави. Всеки работа да има, всяко зло да ви забрави. Пълни шепи и хамбари, бели агнета в кошари. Нека всички земни дари да се трупат на камари. Круши, ябълки и жито, сочно грозде, медни питки. Всяко зло да ви отмине, здрава, весела година. Бърза ледената вечер, някъде шейна звъни. Претъркулнати са вече всички календарни дни. Свири вятърът в комина, пука дъбовия лес. Тръгва старата година, новата пристига днес. Тя носи дарове чудесни, тя носи мир и светлина. Ни пеем благословни песни, да е годината добра. Това беше нашия поздрав за вас. С пожелание за светли празници, много здраве, топлина, уют и благополучие във всеки дом.